Здравей, скъпа църкво! Правя този кратък видеоклип, за да осъзнаете, по-точно църквата, че наистина има много хора, които и деца, разбира се, които спят гладни. Нека знаем едно, че ако ние нямаме любов към ближния, да не мислим, че служим на Бог. Не. Ако ние мислим само за себе си, да кажем слава на Бога, Бог ни е събудил. Да, слава на Бога, Бог ни е събудил. Да го хвалим. Но ти, човече, който ме гледаш, може да помогнеш, но не искаш и си закоревил сърцето си, повярвам, че това е грях и то двоен. Защо двоен? Защото грях по себе си е грях и съзнателно можеш да вършиш добро, но не го вършиш. Двоен е. Затова те викам да се събудиш в името на Исус, да станеш, да вдигнеш постелката си, защото ти все още спиш, да помогнеш на сирака, на удовицата, на немощния да подадеш ръка, на затворника да посетиш, на ранения да повръжеш. Не можеш да бъдеш угоден на Бога, ако ти знаеш да вършиш добро, но не го вършиш. И да ходиш всяка седмица, събота или неделя на църква, да мислиш, че си християнин. Направо се наричаш християнин, направо се наричаш с името на Бог, с името на Христос, който е взел всичките ти грехове на кръста, а ти съзнателно стоиш и трупаш богатства на земни, които могат, да се изядат от молците и могат да гният. Но ако ти вършиш Божията воля да помогнеш на гладния, повярвай, че твоята награда е много, много голяма. И това е вечен живот. Благодат, мир и любов да се умножи в името на Исус. Христос ви обича, аз също. Събудете си, църкво. Помагайте, защото делата и вярата на християните, онези, които се наричат от света, те показват доброто си, но май тяхното добро излиза по-добро, защото те помагат, а ние не помагаме християните. И точно чрез християни, които отиват на църква, точно от тях се хули името на Бог. Те почнаха да ни сочат с пръст и казват: ето виж, онзи, който е набожен, знае да помага, но не помага. И те затова правят лайфове и помагат. И посрамват нас, християните. Горко на онези, които знаят да вършат добро, не да вършат. Леки благословен ден ви желая в името на Исус. Чао и лек ден!